Започва четвърта част на трансферния прозорец. Да довършим трансферите. Трансферния прозорец. Ще пропуснем матч срещу Quick Spark Rangers. И бием Quick Spark Rangers с 2-0 гол на мяч и на Саноко. Оферта има е към честни. Хамбургер иска да привлече честни. Но аз ще кажа не. Добавяме в My Short листата Левандовски. И така добавяме и Данте. Трансфер, оферта към Ван дер Ваарт също ни предлага Фрум. Ами аз за Ван дер Ваарт казвам да. А Леват не ми трябва толкова много и мисля да се раздела с него. С Ван дер Ваарт. Ще намерим бюджета за заплати, ще увеличим другия бюджет. И сега ще направим мисъл оферта към Компани. И мисля да е Оскар следващата оферта. Или пък от някой до... Някой до остро. Гамеро, Кевин Гамеро. Ай, офертата ще е към Оскар. Съгласяват се Челси за 21 милиона. Сега за заплата ще се договаряме. С Оск. 4 години 140 хиляди ще предложим Оск.
Вандервард. Го продадох на Фулм и спечелих 5 милиона и половина. От Фулм. Вандервард беше в Хамбургер. После дойде в Арсенал, сега ще ходи в Фулм. Оферта към Щесни, но аз Щесни не си подавам. Защото ми е добър вратар. И Оскар приемат офертата и новото ми попълнение е Оскар. Много лесно, че си дали Оскар. Без никакви спорове. И остана с бюджет с 7 милиона. Но добра оферта към Оскар. И мисля да приключа повече с покупките. Изделка на Монреал. Може и да не е това края. На Монреал ще кажем 4 милиона и 5 милиона и 700. Предложен за Монреал. И матч срещу Уест Хем. Последния матч завърши с 2-0 с Quick Spank Rangers. Срещу Уест Хем. Уест Хем, да. Отпада от Евертон. С 0 на 3. И затова ще пропусна матч срещу Уест Хем също. И равенство срещу Уест Хем и Арсенал. 1-1. И край на трансферите. След трансфера ще